Започвам с темата ЧЕС, която за последно, ако си спомнете, коментирахме в това студио преди седмица с адвокат Ивайло Дерменджиев. Ако си спомнете, той прогнозира развитие на арбитражните дела срещу държавата от трите ЕРП-та, които са в България, което развитие едва ли ще бъде благоприятно за София, но пък ще бъде скъпо. Точно с арбитражните дела Бойко Борисов е обосновал днес това, че не се яви пред парламентарната комисия за разследване на сделката между ЧЕС и Гинка Варбакова от Пазарджик, но всъщност от парламента новината е двойна. Първо, министър Горанов обяви новия обрат, че държавата няма да участва в сделката, и втората важна част, свързана с тази сделка, е, че главният прокурор Сотир Цацаров съобщи, че съпругът на Варбакова е бил разследван за участие в организирана престъпна група за данъчни измами, и в един момент срещу всички други от групата прокуратурата повдига обвинение, но не и срещу Варбаков. Добър вечер, господин Хиновски. Вие бяхте пръв, който в това студио, мисля, че преди повече от месец, коментира шокиращата новина, че Гинка от Пазарджик купува ЧЕС, и тогава казахте, че тази сделка не е чиста. Вие пръв го казахте. Сега, това днешно развитие какво прибавя към коментара по темата? Днешното развитие е един логичен край на това, което трябваше да направи държавата. Тя трябваше просто да застане в страни, да не се бърка в една сделка между два частноправни субекта. Защото последствията за това, от това за България можеха да бъдат много сериозни. Ние сме го казали много пъти в редица наши интервю, че държавата няма място в тази сделка. Тази сделка е задънена за участие на България, защото от тези 67% само 34 биха имали смисъл, ако участваше на държава. Но тогава за Гинка, за Енерком оставаха 33. Тоест, сделката ставаше фактически неприемлива за нея. И не само това. В една сделка, в която България само преди две години се изтегли в едно дружество, заради това, че нямаше възможност да управлява инвестиционни процеси и развитието на това дружество. И сега изведнъж, две години след това, да се върне, никаква логика нямаше в тези действия. Според мен, нямаше, тези... господин Хиновски, нямаше логика, но имаше шок. Защото, нали, никой не можеше да си представи, че Гинка от Пазарджик, Гинка Варбакова, купува ЧЕС. Нали, това е кешфлоу, това е касичката на енергетиката. Да, това беше шок. Значи, аз лично смятам, че това е една психологическа грешка на българското правителство, когато изпадна под давление на масите, които казаха как е възможно някаква си Гинка да купува, а държавата да стои в страни. Изключително грешна логика. Трябваше тогава нищо да... Значи, министър Петкова хубаво подаде оставка. Трябваше да каже Борисов: ние взехме решение да не участваме в тази сделка, защото няма смисъл от участие, и всичко щеше да си отиде на местата. Нямаше да има чешки премиери, писма с информации, които са неясни, защото ние влизаме в една, честно казано, между нас, това е една чисто чешка схема. Нищо общо няма България в тази сделка и не може да има българското правителство. Е, как са намерили чехите? Как са намерили Гинка Варбакова? Не може да няма реакция на властта, при положение, че обществото е в шок. Оставяме на страна дали е била правилна или не. Как така? Коя е Гинка Варбакова? Нали, виждаме, че дори съпруга и е бил разследван за организирана престъпна група. ЧЕС от две години проучва и прави търгове за отглеждане на партньор в тази сделка. Значи, те са имали редица срещи. Божеството срещи са били с фирми, които са работили с ЧЕС преди това. Или с чешки компании. Тоест, фирми, на които ЧЕС може да има доверие при реализация на процедурата, но най-важното при утрешното арбитражно дело. Тоест, предстои един период, в който новият купувач на ЧЕС трябва да подготви адекватна документация и обективни документи за арбитражното дело, което ще се води за една много сериозна сума. Знаете, си говори за стотици милиони евро.
И какво? Не разбрах Просто, логиката. значи, чеш, значи цялата схема е подготвена от чешката страна да бъде успешно арбитражното дело. Той е на два пъти по-висока цена от сделка. От друга страна, в тази сума, която е която се спряга в договора 320 милиона, вие знаете, че има с около 120-130 милиона, тя е над номиналната цена на активите на ЧЕЗ. Има нещо, което е изключително съмнително. И само при един такъв стратегически анализ трябваше да бъде, трябваше да бъде ясно на българското правителство и на българските българска администрация, че в това дело държавата въобще не трябваше да се забърква по никакъв начин. Не, в делото не може да не се забърква, защото то е заведено в нея, срещу нея в Световната банка. Но всъщност, вие какво намеквате, делото, че... че не в делото, в самата сделка, в сделката, не в да. Делото. Да. А какво казвате, трябва да завършваме, че всъщност прозира корупционен елемент заради това повишаване на цената, която е платена над номиналната стойност на активите. Това ли намеквате? За мен и за редица наши партньори от Чехия, с които имат поддържане връзки и контакти, затова се крие една изключително голяма корупционна сделка, която ще лъсне в един момент. Или може изобщо да не лъсне. Но става дума за 120-130 милиона евро, които са над номинала. Какво ви говори това? На всеки говори, че тук има една сума, която ще влезе в ЧЕЗ и ще излезе по някакъв начин от ЧЕЗ. А част от тези 100-120 милиона евро ще се върнат ли и в България? Не, не. Това е сумата по сделката между Енерком и ЧЕЗ. Енерком трябва да заплати по определена схема на погасяване 320 милиона евро. Не, имах предвид. Разбрах, господин Хиновски, тъй като става въпрос за корупция, дали пък няма да се върне част от определените за корупционна възглавница, както ги нарича Илиян Василев, и в България за подкрепа или за това да няма големи проблеми с сделката. С едно изречение и завършваме. Нямаме такава информация. Това е една много благодатна тема за работа на ДАНС и за българското разузнаване. Прекрасна тема дори. Много ви благодаря. Иван Хиновски от Българския енергиен форум.